А вашите добри моменти ще запечатат така наречените студио Татаро ТВ, Питер Бой ТВ, кралят на видеооператорите, град Ямбол. И ако отговорът на всички тези въпроси е да, тогава слушайте. Защото някой тук има да ви каже нещо. Всяко твое обещание пазя в сърцето си. Словото на покаяние от гордост да ме опази. Смиреникът е по душа, дух на сила ми е дал. Любов, себе владене, всеки ден в мен расте. Отдавам слава на моя Бог, издигам името над всички други имена. Слава на Христа. Вярата на Авраам, силен дух на Илия, мъдростта на Соломон, извирате от твоя трон. Покорен сам като Йов, със силата на Самсон, ще се боря за това, като Яков при Фануил. Вярата на Авраам, силен дух на Илия. Аз съм добрия пастир. Добрия пастир живота си дава за овцете. Който е наемник, а не овчар, и не е стопанин на овцете, вижда вълка, че иде, и като остави овцете, бяга, и вълкът ви разграбва и разпръсва. Той бяга, защото е наемник и не го е грижа за овцете. Господи пастир мой, създател на душата ми, помогни ми да ти служа като небесни ангели. Господи пастир мой, създател на душата ми, помогни ми да ти служа като небесни ангели. Светилникът ми напълни твоя изор на любов. Солдата на живота ти, сърцето ми изпълни. Светилникът ми напълни от твоя изор на любов. Водата на живота ти, сърцето ми изпълни. Даже не ози човек, на който ти си простил. Блажен е онзи човек, който ти си спасил. Блажен е онзи човек,
на който ти си простил. Блажен е онзи човек, който ти си спасил. Когато дойдем си пред твоята врата и погледнем на тебе, сияещи в светлина. Когато дойдем си пред твоята врата и погледнем на тебе, сияещи в светлина. Коронио злато, мантио писом, ще изчезне всяка скръп, ще изчезне си сълзи. Коронио злато, мантио писом, ще изчезне всяка скръп, ще изчезна си сълзи. Блажен е онзи човек, който стои и се чисти непрестанно в гневата свята кръв. Чисти непрестанно, а гневата свята Благослови.
хапка по хапка пироменски. Хапка по хапка града. Текеля пироменски, защото много уважава, много обича. Зато и те еха са дълъг, дълъг живот. Пеходенса, пелукенса. Благодарна и сям када лела че девлески. Кай керда сам ин када бреш са сте вести тя възмам я. Лесте вечно лестарте мангас и вечно лестарте делени, защото да си на първо място амин ги амару баро дел. Амару баро дел кердаски дел тя възаме са сте вести и када ле 60 години от жамутро те керелен с любов. Са здраве и щастие, винаги отдел на първо място ленге жаша магусти и винаги те служи за слезки. Защото кога дел буд чудесно, буд чудеса кирда са мали животоски за последно време, къде епидемия, къде бия са оправа медено благодаря, къде ли чуде девески, че отдел на муказ, тя бил най лошото в семействата ни. Благодари ми, къде ли лъче девлески, че отдел си чувдо, че отдел си кела, вечно машкараменте чудеса и знамения. Благодарим, къде ли лъче девлески, цялата слава да са бане, баре чувде девлески, защото ода си баро дел, ода си чувдо дел, ода си на първо място, амаре животенте. Славата отдавам я в зотнозия с лески, само лески, защото заслужава. Амин! Дарял Девлески е на първо място. Че диас победа, медия ке керести, отдел и сири диас медия, медадес, ман, мебора, са все семейство. Ще благодарим от Девлески на първо място, че дедия ме ги амаре дия, са си вести кере, че медадес да нам указ. Ще благодарим за всичко. Славата само на него ще отдавам и защото той заслужава. Ще благодаря Девлески, че ман диас бутакълъс дия даде содел. А старда сме бут разумни. Панч хурдес ямо панче да найрияме. Джитону кенгелена. Ми дай да модат да са с тебе стете. Ця живот ки дия са с тебе стете дика сме. Текере на менге ярдыми. Киди сани дай дат на найти махала, панже хурден дикела, бабе савиян ве чи папу я та дикела ве налиши дела мен от ништо. Нето амаре онукен, нето амен, нето амаре хурден. Ши благодарим от Евлеске тел са 100-100 модат ми дай, цял живот арка сте на менге. Славата отдавам саму лески. Благодаря ви, че те вземе. Макар от остораките, че ме накате ли керебе камера. Но делки да спаре чудеса. Дете ти мате кересте за стиве сти. Паш ме явро тенте, паш ме другаре сте. Аз я скераме другаре с юбилей. Са собствени пари. И ти омлеске зели 2 години, като не пара, че коя. Ти кераме другаре с Соскето мо другари, ма бути кела, сар принцеса ди кела, ма мо другари. Оджеренге перното, то е стар парадес. Манге пеасла, чором, акълус ром, любезно ром. Благодаря му, цялата слава дава ме Девлеске, защото да заслужава. Ода Марио Пора, Марина Дежда, ода Маро Дадоро, амаре плоткот и дай, ода Муне. Ама мен си таха злост да дору, зар керла чудеса, амин са. Хиляди благодарности, аз от този е смела, че бе вместе. Боспособна кълъс, дай си ман, 2 години с пестизия с пара, сте керел медадески обилей. Киди са ни дай ти махала на най, киди са но дат никъде на най, ная кълъдес. Са си вестител ми дай да му дат да. We'll be right back.
Зимбило. Катар да ме палестар обожистар са сте вестети. Кале 20 000 от Германия ми тени севка, но пало и кус са сте вестети. Амарико, мушка и ташка, чела ме даде скек панела са сте вестети. Дула е мима. Я вина е хандин и маса. Е, хандин маса не са. Е, маса, кина е хандин. А не, а кердамо кина. Шля, делай
и пели ракка са стиве стигнете. Ракке, ракке, ракке. Де само хоси са кана. Де на ледне бура, кана маса манго, кафе. Дела е си била да остане днес на себе сте. Баба, че не те пуши. Бабка, не те пуши. Дено пия, дено пия. Янка. Янка е пени, Янка дела 20 ля са си вести. Дено пия, кана порция, паста, дроб сарма. А ваше, маси даре. Спокойно.
Ела, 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 шамбарка. Нека ти допара, скуч, опо! Ела, чамеле! Джапаш! Кака, ле сте, маме, маме! Мопало шерка с 20 лева, ме брачетка се огадя по са с тебе стеки. Но како васко с 20 лева са с тебе стеки? Да, па ще попути. Мо како аско с 20 лева, ме басо меле, като са с тебе стеки. Омурата мароча му продела 20 лева са с тебе стеки. Мо хенами, како да 20 лева са с тебе стеки, помарите ми смута. Обрачедио Марине с песемество са 30 лева са с тебе свети. Туме, папа рачи. Ah,
Der Meister, gut akıllıs Romi Siman çalışkay Rom. Gut dikela mehurden mantar prinsesa dikela man. O da sahti bebe sipet edil.
Чатичка на най-ки. Махни се! Махни се!